Габриел Петров. Достойно ли е така да правиш? Достойно ли е да ме удариш? Казваш, че не можеш да ме търпиш. По нервите ми взимаш да ми лази. Айде веднага, ставай от тук и да те няма. От тебе заболяме главата. Отивай да дразниш твоята мама. Леле, защото ти ми беше мерак. От тебе станах аз глупак, а ти ми беше моя мечта. Возих те в моята кола. Ти направо ме подлуди, отне ми 7 дни да разбера, че не си за мене. Ти направо ме откачи с твоите лъжи, но вече за теб не ми дреме. Ти направо ме подлуди, отне ми 7 дни да разбера, че не си за мене. Ти направо ме откачи с твоите лъжи, но вече за теб не ми дреме. Габриел Петров. Добре ли е така да кажеш? Исто малко човечност да покажеш. Наят ми казваш, че аз съм грешка, но удрям ти шах и маца с една пешка. Купона започва, няма да те каня. Мацките превъртват, искат да ги галя. Много ще ми е трудно, но ще те забравя. Всичките ме искат, знаят как го правя. И някой ден майката ще е баба и ще каже, жена ти е права. Любовта си не се продава, но от нея, майко, нищо не става. Ти направо ме подлуди, отне ми 7 дни да разбера, че не си за мене. Ти направо ме откачи с твоите лъжи, но вече за теб не ми дреме. Ти направо ме подлуди, отне ми 7 дни да разбера, че не си за мене. Ти направо ме откачи с твоите лъжи, но вече за теб не ми дреме. И ако пак искаш да се върнеш, знай, че от моя живот си вънка. Нямаш право ти да ме прегърнеш. Айде бягай, че майка ти звънка. Айде Самире, айде Габриеле, айде момиче, айде бе момченце. Айде Самирчо, ставай да пием. Айде бе Габри, дай да ги убием.